Защо изневеряваме и мислим ли за половинките си, когато го правим? Можем ли да носим вината цял живот? Можем ли да простим? Отговорите на тези и още много въпроси ще намерите само тук, хванати в изневяра. Аз съм Христо Запрянов. Запознайте се с днешния ни клиент Григор. Име Григор Палунков. Години 31. Професия собственик на автосервис. Григор усеща промяна в поведението на бъдещата си съпруга. Подозира, че тя има връзка с друг. С нея се запознахме преди 2 години. Поводът беше повече от неприятен в началото, защото аз бях нападнат и пребит от група хулигани, абсолютно без никакъв повод да съм им дал. Докато бях още на лечение в окръжна болница, въпросната жена така съвсем неочаквано, изненадващо за мен, се появи в болничната стая. Най-малко не очаквах да я видя там. Тя е разбрала от мои приятели какво ми се е случило. И когато я видях, аз просто не знаех. Забравих от изненада, забравих къде се намирам и какво ми се е случило. Тя беше много притеснена, почти със сълзи на очи. Дойде при мен, прегърна ме и каза какво се случи, миличък. И викам, малък инцидент. Тя започна все по-често да идва в болницата, да ме посещава, да се грижи за мен. И така с течение на времето аз започнах да я харесвам, започнах да хлътвам все повече и повече по нея. И оттам се зароди нашето приятелство, което прерасна по-късно в любов. Няма да забравя, но миналото лято на море бяхме заедно, само аз и тя. И си изкарахме невероятно. Возихме се на кораб, вечери на свещи, по ивицата на плажа, хванати за ръце, прегърнати. Дали, така при залез слънце. Всичко това са невероятни моменти за мен. Аз и тя, някъде, където никой не познава, съвсем свободни. Тогава и бях купил сватбен пръстен от диамант и го подарих. И тогава и поисках ръката. И слава Богу, тя прие. Значи аз се обърнах към вас, защото доскоро всичко между нас вървеше идеално. Ние не сме имали никакви проблеми, организирахме сватбата и трябваше сватбата да се състои съвсем скоро, но по така незнайни за мен причини Нели напоследък все повече така отлагаше във времето организацията на цялото на сватбеното тържество. И това мене започна да ме притеснява. Толкова много съм направил за нея през тези години. Вярно и тя за мене, но мисля, че една изневяра от нейна страна трудно биха простил. След този разговор с Григор, детективите на хванати в изневяра поеха случая. Вижте сами доказателствата, които намериха. След като 2 дни се запознаваха с материалите по случая, детективите на хванати в изневяра започнаха работа на терен. Тъй като Григор и заподозряната Нели работят заедно в автосервиза му, оперативните ни работници го подложиха на интензивно наблюдение. Име Нели Иванова. Години 30. Професия администратор в автосервис. Заподозряна, че изневерява на годеника си с друг мъж. Малко след 20 часа на третия ден от разследването, Григор, Нели и неидентифициран мъж напуснаха сервиза с колата на клиента ни. Те отведоха детективите ни до ресторант в края на града, където тримата очевидно имаха намерение да вечерят. Всичко изглеждаше съвсем нормално до момента, когато Григор напусна масата и се насочи към тоалетната на заведението. Тогава заподозряната и придружителят ѝ демонстрираха отношение, което едва ли може да се нарече чисто приятелско. След завръщането на Григор, двамата се държаха сякаш нищо не се бе случило и за детективите ни съмнението вече беше на лице.
Ден 5 от началото на разследването. Около 19:30 детективите ни заснеха Григор да напуска сервиза си. 30 минути по-късно Нели и мъжът от ресторанта, вече идентифициран като Съни, работник в сервиза на клиента ни, напуснаха сградата и потеглиха в неизвестна посока. След 15-минутно следене, автомобилът на заподозряната доведе детективите ни до панелен блок. Двамата останаха до колата за кратко по причини, които, въпреки тъмнината, изглеждаха пределно ясни. След няколко минути, заподозряната и придружителят й влязоха в жилищния блок. След малко повече от час, детективите ни заснеха как Нели напуска сградата, поправяйки дрехите си. За детективите ни това бе сериозна причина за съмнение в това, което се бе случило в блока. Тя се качи в колата си и се насочи към апартамента, в който живее заедно с клиента ни. Въз основа на възникналите съмнения за връзка между заподозряната и младия мъж, работещ в сервиза, детективите, нахванати в изневяра, поискаха разрешение от Григор да поставят скрити камери в офиса на автосервиза. Клиентът ни се съгласи при положение, че ги монтира сам. Още на същия ден, резултатът от поставянето им бе на лице. Броени секунди преди заснемането на шокиращите кадри, телефонен разговор с клиента ни, заподозряната демонстрира колко умело може да лъже. Ало, здрасти, Мило. Здрасти, скъпи. Къде си? В сервиза бачкам. Има ли много работа? Не се притеснявай. Ти какво правиш? Аз ще ходя тук да взема едни авточасти за сервиза. Но ме предвид, че ще закъснее. Добре, айде да ми се обадиш, като се прибираш. Разбира се. Добре, целувам те много. И аз тебе. Чао. Чао. Шокиращата сцена в офиса на сервиза приключи с още по-шокираща развръзка. Броени минути след фелацието, Григор се завърна на работа. Той бе посрещнат със страстна целувка от годеницата си, усещайки соления вкус на работника си Съни. Детективите, нахванати в изневяра, събраха достатъчно материал, който доказва, че заподозряната Нели изневерява на своя годеник. Захванати в изневяра, случаят е приключил. Време е да съобщим лошата новина на клиента ни. Останете с нас, за да видите реакцията му. Здравей, Гриша. Благодаря ти, че дойде. Здравей. Подозираш ли защо сме те повикали тук днес? Не, но въпреки, че имам предположение. За нашите детективи този случай вече е приключен. Събрахме достатъчно информация, която ти сега трябва да решиш дали искаш да видиш. Да, искам. Трябва да те предупредя обаче, че някои от кадрите не са особено приятни. Въпреки това. Добре.